Айде. Ох, мале, не можах. Не става това, чакай да имам друго. Бах ти. Това тук е изборно ли? Моля? Изборно цепене. Да. Майко. А, Даже успя. нещо ще се съмнявате в мен. Направо не е истина. Чакай това още един път. За пред камера ще стане. Оп, не можах. Втори път. Ти. Ох, още един път нещо. Случиха се нещата. Айде. Това ще се справя ли? Оп, не можах. Мале. Мале, и не става. Това за теб. Аха. Това за мен. Добре. Толкова от мен. Айде се топси.